кадри от пустините в Тунис с офроуд. Българката Зорница Тодорова с КТМ спечели победата в клас АТВ Enduro Cup на рали Тунис кръг от световния рали рейд шампионат, а втори се класира нейния съотборник Тодор Христов, с когото Тодорова планира да се състезава и на рали Дакар 2012. За двамата това бе първо участие по пясъчната кара и то в компанията на някои от най-добрите пилоти на планетата, както и подготовката за маратона в Южна Америка през януари. Преди старта Христов набеляза и целите на тима. Очакваме да се справим добре с пустинята при първия ни досег с нея и с Африка. Българският тандем премина тактически през 1500 км маршрут в дюните и камените трасета на Северна Африка. Те стартираха отлично, но технически проблеми ги забавиха още в средата на първия етап, така че трябваше да са много предпазливи в останалата част от надпреварата. Двамата избраха стратегия да карат заедно с равномерно темпо и прецизна навигация, подпомагайки се в трасето, което се оказа на практика успешен вариант и те ще го прилагат и за предстоящите състезания. Заради метежната пясъчна буря организаторите отмениха втория етап, тъй като силно бе застрашена сигурността на състезателите. Вятърът вдигна финния пясък и видимостта бе силно намалена. Третия ден се оказа решителен. Тогава трасето беше с много контролни точки, само в дюни, пясъци и камилска трева и той бе с дължина 300 км. Тук Тодорова и Христов се справиха отлично с трудната навигация и успяха да преминат без грешка през всичките 35 пункта. След този етап българите си осигуриха и комфортна преднина и не допуснаха да бъдат изпреварени до финала от техния основен конкурент в класа Паскал Делеск. Делеск обърка в навигацията и получи голямо наказание. Французинът наложи много високо темпо и записа две етапни победи до края на състезанието, но българите също бяха безпогрешни. Въпреки проблемите с четириколката на Тодор Христов, той бе символичен лидер до началото на последния етап с преднина от около минута пред зори. В последните 130 км около декорите на филма Междузвездни войни, Тодорова демонстрира истинските си възможности в скоростното владеене на АТВ-то и бе с 3 минути по-бърза от Христов, като по този начин спечели и първото място в крайното подреждане пред Тодор и етапния победител Делеск, който остана на близо час разлика от нашите. В подреждането за Enduro Cup заедно с мотоциклетистите те са на 8 и 9 място, както и в златната среда на общото генерално класиране. Участието и на двамата е част от тяхната подготовка за Рали Дакар 2012, където Зорница ще направи дамски български дебют, партнирайки се с Тодор Христов. Днеска беше много забавно. Само днеска ли? Цялото време беше хубаво, много неща научих и благодарение на Тодор и супер добрата му навигация нямахме проблеми с навигацията. По-тежко от Дакар. Доволен съм, че травмите са отминали. Почвам справен с навигацията и ако не бяха проблемите с окачването на амортизорите, смисъл се издъхнаха на втория ден, може би ще да бъде по-добре. Най-съм радостен, че Зорница перфектно влезе в материята и темата и днес даде един отличен резултат. Много се радвам, ако крайното класиране ме изпреварила и е първа, защото е необходим такъв стимул за нея, все пак ще ходим на Дакар. Следващите им участия за Световната купа включват евентуално третия кръг рали на фараоните в Египет и рали Марокко през октомври месец, а още през следващия ще се състезанието от Балканската купа в Албания и Гърция. Това бе юбилейното 30-то издание на рали Тунис. То се проведе въпреки усложнената обстановка в района. Близостта с съседна Ливия, където вълненията не стихват и вътрешните размирици в Тунис отказаха голям брой от заявилите участие в състезанието. Тук не дойдоха тимовете на КТМ, на Морело, както и десетки частници. Въпреки това не липсаха звезди от световна класа, като шампионите от Дакар Жан-Луи Шлесер с неговото бъги собствено производство, който се оказа страхотен човек и на практика приятел на България. Well, I hope all the Bulgarian
some Bulgarian people have to come to Africa race. Също така Нани Рома, който прави първи стъпки с BMW от отбора на X-Raid. Good car. Nice. Start again. It's been double here. Чилиецът Франциско Лопес Челеко, който за съжаление падна в четвъртия етап и приключи с счупени крак, ръка, рамо и ребра. Хелдер Родригес, Хорди Виладомс и много други. Масирано руско присъствие наблюдавахме във всички категории на състезанието. Това бе втори кръг от световните рали-рейд шампионати на ФИА и Световната мотоциклетна федерация след Абу Даби. Състезанието включваше 1800 км предимно по дюни, пясъци, много камилска трева, както и каменни пътища. Силната пустинна буря отмени втория етап на състезанието и това съкрати общата дължина с около 250 км. То се проведе в районите на Нафта и Саргилен на практика на около 400-500 км от столицата Тунис, като участниците изкараха по-голяма част от състезанието на бивак в оазисите около Саргилен. Мнозина признаха, че тук е по-трудно дори от Дакар. Всъщност Сахара и Атакама нямат голяма прилика като релеф и условия. Въпреки трудностите до финала достигнаха 20 автомобилни екипажи, около 30 при мотоциклетистите, което е общо около 50 участници от стартиралите около 70. И така победата при мотоциклетистите драматично спечели португалецът Хелдер Родригес с Емаха 450 кубика. Той изпревари двамата си полски конкуренти с КТМ 450, Якуб Прижигонски и Яцек Чакур в петия етап. А Хорди Виладомс пропусна шанса за влизане в тройката след едно падане буквално на 2 км преди финала, което го принуди да финишира, бутайки мотора си на ръце. Малко преди последния етап, основният фаворит и бив победител в Рали Тунис, Франциско Лопес Челеко, падна и бе откаран за операция в болница с много счупвания. Така Родригес оглави временното класиране в световния рали шампионат след едно второ място в Абу Даби и гледа напред, като целите са му да спечели победа в световния шампионат. При четириколките трофея на ФИМ безапелационно спечели руснакът Дмитрий Павлов. При автомобилистите интригата бе между пилотите на X-Raid и легендарния Жан-Луи Шлесер с неговото бъги собствено производство и с този път руски навигатор, това е Константин Жилцов. Както обясни французинът, BMW-тата имат предимство пред колата му, която е само с задно предаване и той губи по около 2 секунди на километър. Въпреки атрактивното каране, ветеранът остана на 12 минути от руснака Леонид Новицки, който спечели първа победа с BMW тук. Трето място на стълбичката допълни другия фирмен пилот на X-Raid и дакарски шампион Нани Рома, който е новак в тима, с който ще кара през следващата година на Дакар. Следващия кръг от шампионата е ралито на фараоните в Египет.